Аз искам да кажа най-важно и на вас, и на тези, които са дошли от другите политически партии, да чуят какво обещава Синята коалиция, ако вашето доверие ни изпрати в управлението на страната. Какво обещаваме? Първо, там да го няма Доган и БСП. Да му се потърси сметка на него и на цялото това правителство за действията им, за загубеното доверие, за загубените пари, за превръщането на България в най-корумпираната и бедна държава. Това първо. Второ, ако вашето доверие ни изпрати в управлението на страната, ние обещаваме да възстановим доверието вътре в страната и на Европейския съюз към България. И то в най-кратки възможни срокове. Само възстановяването на доверието вътре в България, между хората и фирмите, между фирмите и държавата, между фирмите и съдебната власт, между всички в страната е основа за нашия бъдещ успех и за нашето благоденствие. Трето, ние ви обещаваме, ако вие ни изпратите в управлението, да ликвидираме политическата корупция, която е гнездото на злото в България. От тази корупция започва всичко надолу. Корупцията в администрацията, битовата корупция, корупцията в Министерството на вътрешните работи, по пътищата, в болниците, в училищата, къде ли не. Тази корупция, всичката започва от политическата корупция и ние ви обещаваме да ликвидираме тази политическа корупция. Ако вашето доверие ни изпрати в управлението на страната, ние обещаваме да изградим транспортните магистрали като европейски магистрали в България. Около тях да закипи живот, около тях да има работни места, да има високи доходи, да има хора, да има капитали, които да дойдат в България и да се почувстват като в Европа. Обещаваме ви най-ценния ресурс, водата, чистата вода, да превърнем в национално богатство, да я превърнем в основа на развитието на българската икономика. Обещаваме ви, ако ни пратите в управлението на страната, обещаваме ви да рестартираме здравната реформа, да направим отново качествено здравеопазване, достъпно за всеки. Защото само ние знаем къде те развалиха механизма на здравните реформи и ги спряха, за да могат да корумпират системата. Ако вие гласувате за нас и ни изпратите в управлението, ви обещаваме модерно европейско образование, така че децата ни да бъдат конкуренти на най-добрите европейски училища, висши и средни. Не да ходят да учат в чужбина, а да бъдат тук около вас. Не да образованието им да ги изстрелва и да ги превръща в чужди работници, чужди служители, а да остават тук. Решаващо за това е качественото образование в България. Ние обещаваме всичко това с ясното съзнание, че можем да го сторим. Защото ние сме хората, които са създали европейския проект за България. Ние сме хората, които носим синята идея в сърцата си, синята идея, която възкръсна с Синята коалиция. Победа на Синята коалиция, бюлетина номер 19. Победа! Приятели Мартин Димитров и Иван Костов, аплодирайте ги още веднъж. Това са вашите лидери.